Noi всякий день не можем доїхати. Чистина. Не спинала. Через 7 гікопав. Айди, грай сидити с ним. Дай мне что на ушинце тут. Дай маму еще будешь чистить. Не, има нещо, не мога я майче да не хвижу. Ще видим просто. И когато спре майка да сами, защото майка му казва къпе и то мърз да сами. Ей, гледай по коленчето колко много има е тук, виждаш ли? Тя си го чисти. Ето тук го чисти, но не може да вана нито едно. Тя си ги ближи, ще се си. И така няма да стане. Иди донеси и други. Иди донеси и другите тук. Сега де? Снима ли я? Не ми правя филмче. Трябваше да снимаш по предния туалет. И по двата, и по предния, и по той. Първо двата туалетите не ги доби. 120 пъти. Я слушах тая вазичката. Чакай де. Сега? Идвам! Идвам! Чакай да снимам розичката. Идвам! Чакай да видиш ти какво е на усетото. Какво е? Уау!